Здравейте! В това видео ще ви покажа как да генерирате товарителница в електронния кабинет на eCont. Избираме econt.com. Входа за влизане в контролния панел eCont е вход. Тук си въвеждаме потребителското име и парола и ни пуска в системата. За нас кое е най-важно меню? Подготви пратка. Тук са пратките, които са подготвени към момента. Има различни статуси, няма да влизам в детайли, но принципно тук ако няма приета, тази пратка е подготвена, но не е оставена стоката в офиса на eCont. Как създаваме нова пратка? Отиваме на нова пратка. Това по подразбиране са данните, които са за изпращача. Тук имаме няколко варианта. Офис на eCont и офис на eCont за получаване. Офис или eContomat до вратата, до адрес на получателя точен. Да го вземат от нас до eContomat или врата. Да го вземат от нас или и да я доставят на адрес на клиента. Най-често се използва опцията офис на eCont до офис на eCont. Избираме я нея. Какво трябва да знаеме? Тези данни са на изпращача. Отиваме на получател. Взимаме данните на получателя от списъка с какво трябва да изпращаме. Избираме име. Трябва да пишеме на кирилица. Населено място. Така. Тук има възможност да избираме офиса на eCont, откъдето ще се взима стоката. Обикновено клиента, когато си поръчва стоката, трябва да си е дал адрес на офиса, до кой иска да му изпратиме. Ето да речеме сега, Дружба 2, Делийска Воденица мога да го избера. И така се получава точния адрес. Вид на пратката. Тук избираме пощенска пратка. Тегло. Нашето тегло, книгите обикновено пишеме, че са 100 грама. Номер на плик не го попълваме. Само едно изпращаме и описание. Тук е хубаво да напишеме книга Правилата на царицата, да речеме. Тя ще излезе в товарителницата, за да може да се приготви стоката. Ако имаме повече от една книга, ще опишеме на второ място, да речеме гривна или някакъв друг продукт. Хубаво е да знаете, че ако са две книги, тук ще отидат 200 грама, гривната е по-малко, не че е супер важно, но до 1 кг, когато е, цената е една и съща, така че е хубаво това да се знае колко е точно. Отиваме надолу, наложен платеж, избираме чекчето. Тук пишеме колко трябва да вземеме за продукта от клиента. Значи ако струва книгата 12,80, пишеме 12,80. Начин на изпращането автоматично излиза, че ще ни се изплати по банков път. Обявена стойност не пишеме. SMS не слагаме, защото това нещо се трупа върху сметката на клиента и понякога
мрънкат за допълнителните пари. Обявена стойност е, ако искаме да застраховаме нещо. Тук можем да изберем опция преглед, за да може да прегледа преди да вземе. Изчисли, като дадеме, ще видим колко му струва на него този продукт. 4 лева и 42 стотинки. Плащането е за сметка на получателя. Трябва да го избереме. И най-накрая даваме запис на товарителницата. По този начин може да дадем и преглед, да видим как изглежда. Подател, получател, всичко. Много е важно да внимаваме да не забравяме наложения платеж, за да не направим подарък на клиента. След като сме готови, даваме запис и по този начин сме генерирали товарителница. Това е цялата работа. Трябва просто всичките поръчки, които ги имаме, да минат през тази процедура. Благодаря ви за вниманието.